Две думи за рядко срещаните у нас заболявания, предавани с кърлежи. Кутреска. Основен резервуар на кутреска са селстопанските животни, главно кози, овце и крави. При тези животни инфекцията протича без клинична изява, но по време на размножителния период, чрез родилните ципи и околоплодните води, се отделя голям брой от причинителите на болестта. И човек се заразява при вдишване на пръски или прах, съдържащ причинителя, или важно е да отбележа, което има значение за вашите деца, е при консумиране на заразени продукти и основно мляко. След скрит период между 30 и 30 дни, остро начало, висока температура, втрисане, отпадналост, главоболие, мускулни болки, развитие на пневмония. Може да хронифицира заболяването, да засегне и сърцето. Пълно оздравяване също гарантирано при адекватно и своевременно антибиотично лечение. И тук е важно да отбележа, че за предпазване от кутреска е много важно млякото да се консумира само след термична обработка. А бременни жени, пациенти с вродени или придобити пороци на клапите на сърцето и лица с потиснат имунитет трябва да се изключат от дейности, които са свързани с възможен контакт с причинителя на кутреска или да влизат в близък контакт при раждане на някои от изброените животни. И последно, кримско-конго хеморагична треска. Най-тежко протичащата, но за щастие, най-рядко срещана инфекциозна болест, пренасена с кърлежи. Тя има ограничено разпространение, но кои са регионите в нашата страна, където се среща често, и аз ще си позволя да ги упомена. Това са няколко области, 8 на нашата страна. Шуменска, Великотърновска, Бургаска, Старозагорска, Сливенска, Пазаржишка, Хасковска и Кърджалийска. Освен чрез ухапване от кърлеж, тук заразяването може да стане и при допир с кръвта на болния по време на неговото изследване, обслужване или някаква медицинска манипулация. Кримско-конго хеморагичната треска също започва с грипоподобни оплаквания. Вижте, уважаеми родители, колко много си приличат тези болести. Отново с висока температура, втрисане, главоболие, мускулни болки, но тук се появяват обилни кръвоизливи по кожата, венците и вътрешните органи. И за това появата на кръвоизливи отежнява протичането на заболяването и, за съжаление, може да доведе до смъртен изход. Тук възстановяването е много продължително и единствено задължително лечение в инфекциозно отделение. Професионално застрашените трябва да знаят, че могат да се предпазят от заразяване, когато профилактично се имунизират с ваксин. Какво трябва да бъде нашето поведение при охапване, след охапване от кърлеж? Това може би е най-важният момент на моята лекция и аз искам на тези елементарни мерки да обърна по-сериозно внимание. Първата основна мярка след охапване от кърлеж, това е правилно отстраняване на запития кърлеж. Кърлежът трябва да се отстрани бързо, но много внимателно. Най-добре е това да стане чрез изтегляне с пинцета. Като леко запилият се кърлеж, може лесно да се изтегли с ръка. Но задължително, скъпи родители, с ръкавица. Защото в противен случай, при неговото отстраняване с ръка, вие може да го размачквате и при това пръски от заразения кърлеж, ако той е заразен с причинителя на заболяване, да попадне в конюнктивата ви и по този начин вие да се заразите. Отстраняването обаче става, запомнете, чрез постепенно издърпване, без да се върти, без да се извива. Като се опитайте да хванете кърлежа колкото е възможно по-близко до главата му, там където той с устния си апарат се е впил в кожата и откъдето чрез слюнчените му жлези причинителя на заболяването може да попадне в пациента. Тоест, в самото начало, на мястото, където се е впил в кожата, след което, без да се върти,
хващате кърлежа с пинцета и започвате бавно, внимателно да вадите и издърпвате навън. Мястото, където е бил кърлежа, след като сте го отстранили, трябва да се огледа добре, защото не са редки случаите, когато части от когато остават части от недобре, при недобре отстраняване на кърлежа и тогава може да настъпят осложнения и заразяване. Ето защо при дълбоко впит кърлеж или когато при вадене на кърлеж в кожата са останали части от него, най-добре е пациентът да се обърне към хирург. Много широко разпространена практика у нас е да се върти обратно на часовниковата стрелка, но това, запомнете, е абсолютно погрешно. Точно тогава, когато се върти кърлежа, може да се скъса и част от устния му апарат остава в кожата, което може да наложи допълнително хирургично отстраняване. Обръщам внимание на всички тези моменти, защото ако забележите впит кърлеж на себе си или по кожата на вашето дете, вие може да отидете при личния лекар или в кабинета за неотложна медицинска помощ и той да бъде отстранен от медицинско лице. Но може да ви се случи да сте далеч от населено място, имайки в предвид бързината за неговото изваждане, повтаряме, за да я запомним всички, 12 до 24 часа след запиване, до тогава причинителя все още не попада в организма на новия гостоприемник, затова е важно вие да можете сами да се справите с този неприятен инцидент. Неправилно е и мазането на запития кърлеж с алкохол, терпентин или изгарени с кибритена клечка, защото по този начин кърлежа се стресира. Той връща чревно съдържимо в устния си апарат и това увеличава шансовете за предаване на евентуалната зараза. Много важно е да ви обърна внимание, че по същия начин трябва да се отстраняват и кърлежите по домашните любимци. Тоест, тези от вас, които имат домашни любимци, трябва да оглеждат след разходка не само себе си и своите деца, но и домашните любимци. Вторият важен момент за предпазване и поведение след охапване от кърлеж, насочване за хирургично сваляне, както казах и маркирах преди малко, при дълбоко впит кърлеж или когато при ваденето на кърлежа в кожата са останали части от него. Наистина понякога при изтеглянето кърлежът се скъсва и в кожата остава устния му апарат. Точно това увеличава шанса, ако предстои по-дълго устния апарат, точно там, където са слънчените жлези, където се намира причинителя на заболяванията, по-дълго време в кожата, независимо, че ние сме отстранили кърлежа и смятаме, че сме се справили с проблема, де-факто шанса за предаване на инфекцията се увеличава и тогава тези малки части не предприемайте вие да ги отстранявате сами. Потърсете задължително лекарска помощ, като понякога наистина се налага да се отстрани останалата част от кърлежа хирургически. На следващо место, следваща процедура – щателна дезинфекция на кожата след сваляне на кърлежа. Аз препоръчвам да използвате йод, ако нямате спирт или в крайен случай одеколон или парфюм.